Нямате никакво престъпване на закона в рамките на пробационния ви период. За схемата с багера си затварям очите. Извинявам се. Просто мислех да модернизираме процес. Изглежда, това ще е последната ни среща, така че преизпълнихте плана. Наистина? Да. Да ви питам как стои въпроса с екскурзиите в чужбина? Както стои за всеки друг свободен гражданин на Европейския съюз. Само, че ако ще напускате страната, гледайте го направите преди да се забъркали в някоя друга каша. Не, че ви нямам вяра, но... Прекрасно е, че ми имате вяра, господин Стоянов. Последното нещо, което ще направя е да я разклатя. Господ да ви пази, господин Стоянов. А ако не, куката ще помага. То е едно и също.